всички години управление на ГЕРБ няма държавен имот, който да е продаден или приватизиран, от който да се срамува. Сега, че група Левия комунист. леви партии, начало с популист-президент, си измислят по средата на лятото, защото ПП-тата мисля, че казаха, с телата си щели да бранят държавната собственост. В същото време те се представляват за дясна партия. Група леви партии, защото ПП-тата мисля, че казаха, с телата си щели да бранят държавната собственост. Те се представляват за дясна партия. Просто битката в център ляво вече е толкова голяма, че те всеки ден си търсят някакъв повод. Група леви партии, сега, че група леви партии, защото ПП-тата мисля, че казаха, с телата си щели да бранят държавната собственост. В същото време те се представляват за дясна партия. Наново след разбойническата приватизация се приватизира, да ги питат. Но просто битката в център ляво вече е толкова голяма, че те всеки ден си търсят някакъв повод. За съжаление вдясно, казвам за съжаление, останахме само ние. Битката в център ляво вече е толкова голяма, че те всеки ден си търсят някакъв повод. За съжаление вдясно, казвам за съжаление, останахме само ние. Защото лесно е да казвам. Ние като дясна партия считаме, че държавата не е добър стопанин. Да, не трябва разбойническа приватизация. Просто трябва прозрачна приватизация. Леви партии, мисля, че казаха, с телата си щели да бранят държавната собственост. В същото време те се представляват за дясна партия. Петата приватизация се приватизира, да ги питат. Но просто битката в център ляво вече е толкова голяма, че те всеки ден си търсят някакъв повод. За съжаление вдясно, казвам за съжаление, останахме само ние. Като дясна партия считаме, че държавата не е добър стопанин. Дясно, казвам за съжаление, останахме само ние. Всеки ден си търсят някакъв повод. За съжаление вдясно, казвам за съжаление, останахме само ние. Най-левият диктатор, несменяем автократ, комунист.